Здравейте, приятели на Радиокаст. Аз съм Криси Цветкова, това е Zoom In. Мой гост днес е Катя Антонова. Доста известен писател, автор на прекрасната книга «Феята от захарницата», «Ванилия», която живее своя живот вече в пета книга и още много други неща, за които ще си говорим днес. Преди това, ако искате да получавате нашето съдържание, абонирайте се за нашия канал, камбанката отдолу под видеото, слушате ни в подкаст каналите на Spotify, Apple и Google. Здравей, Катя. Добре дошла. Здравей, благодаря ти за поканата. Радвам се да съм тук и да си говорим всичките тези интересни неща, които се случват напоследък. Наистина, страшно много събития около теб. Честита награда получи първа награда като автор на детска литература на Столична библиотека, редом до големи имена в литературата ни, Захари Карабашлиев, Георги Господинов. Как се чувстваш? Благодаря. Ако трябва да бъда честна, не съм изненадана. Никой не е изненадан. Да, виждам какво се случва, нали мога да събера 2 и 2. Но това не означава, че не се вълнувам. Напротив, вълнувам се, радвам се и така мисля, че доста пълноценно преживявам тази награда, при все, че я очаквах. Аз мисля, че във всяка една библиотека, включително и в моята, има Феята от захарницата. Аз имам дъщеря на 10 години. Всички деца страшно много харесват Ванилия и Филип и техните истории. И сигурно е велико да получаваш комплименти и сравнения, че това е българската Пипи и че си създала такъв уникален образ. Трудно намирам думи, аз това казвам, какъв парадокс, човек, който борави с думите, понякога трудно намира думи, особено когато искам да преразкажа или да споделя за това, което получавам от страна на децата. Някакси от страна на възрастните ми е по-лесно да го преразкажа. Те всичките са много доволни, че благодарение на тези книги децата им са започнали да четат. Много са впечатлени колко бързо четат. Много се радват, че децата им се увличат до такава степен по герой от книга, а не по герой от филм или от... Сега вече има много са популярни герои от игри и така нататък, което много ги радва. Така че, така, по-ми е ясно и някакси по-мога да пресъздам това, което... да преразкажа това, което те ми казват. Но това, което се случва между мен и децата е толкова... толкова свещено за мен, че някакси имам чувство, че всеки път, когато се опитвам да го преразкажа, го опоручавам. Това, което те ми казват, пишат, изричат, наистина трудно ми е да го повярвам, трудно ми е да го обясна на друг човек. През годините така се отказах да говоря. Аз видях, кадрите сами говорят. Първо има прекрасни кадри от премиерата на петата книга, която беше съвсем наскоро, и видях тази тълпа от деца, които буквално те не ви даваха място на сцената от желание да те гледат отблизо в очите, да задават своите въпроси, да вдигат ръка, да участват в цялото събитие. Да. Абсолютен фурор беше премиерата, наистина. Да. То се вижда просто по тая страст, с която подхождат към всичко. Нали, дойде и моментът, в който да изпадна в притеснение, че аз сме неподготвени, а бяхме неподготвени, тъй като дойдоха някъде около, не знам, около 1000 човека над предвиденото. И беше много инфарктно. Но вече така като премина цялата еуфория и се оттегля, нали, така от разстояние на времето, аз си давам сметка какъв успех е било това. Но знаеш кое беше много мило? Докато аз излязох на сцената, която беше изядена, то нямаше сцена вече, да се извинявам, че не можем да поберем всички гости и че ще направим втора премиера и така, и така, и така. Бях силно притеснена.
усещах как, понеже бяхме напрегръщали деца, и аз бях напрегръщала деца, и усещах как някой нежно ме гали по ръката. Много нежно, много нежно. И после вече, когато се обърнах в посока, видях, че просто едно момиченце, което аз не познавам. Разбира се, там почти никога не познавах. И как да ви кажа, ето това са тези свещени мигове и тези свещени случки между мен и децата. Дали ще е жест, дали ще е дума, дали ще е преградка, които много трудно се преразказват. Това е абсолютно вълшебство. И вълшебството е в твоята книга, и то е ненормално да се пренесе и навън в комуникацията на децата с теб. А как започна това вълшебство? И защо, какъв беше първият миг, в който ти отвори и страницата и реши да създадеш Ванилия и цялата история да заживее вече толкова години и да запалва толкова много хора и деца? Аз самата започнах да пиша Феята от Захарницата в труден за мен период, такъв един... Не беше слънчево в живота ми. Имах нужда от вълшебство. Много ме вдъхновяваше тогава моята най-голяма дъщеря. Даже направо тя си е... Не я виждах, когато пишех, когато описвах Ванилия като характер. Така че това беше начин да помогна и на детето в мен самата. Вече замесиха се и други чисто художествени мотиви. Беше ми интересно какво ще стане, ако имаме хем една фея, хем пък не е като всички останали, такава миличка, добричка, нежничка, така момичешка, ми е една копазанка, една вироглава, да. Нали, много смела, много директна. Нали, и така, че и творческата провокация се появи в последствие. Но тя наистина внесе много много смях в живота ми тогава. Аз докато пишех се смеех. Децата на ми, моите собствени, на които четях, се смееха. Изобщо всички така се забавлявахме страшно много от този процес на писането. Всички участвате плътно в създаването на книгите и на... Да, или в четенето, поне със сигурност. Със сигурност в четенето. Това ли е най-важното за това децата да започнат да четат? Да ги запали историята, да ги вдъхнови някакъв конкретен герой. Дали това е пътя и към другите книги, и към другата литература в бъдеще? Въпросите, родителските, свързани с четенето, са много. Има много тревога. Аз даже обмислям в някакъв момент тревога, да. Да създам серия от видеа, в които да давам своята позиция и своето мнение, да споделя и своя опит най-вече. Защото много често родителите искат да си говорят с мен на тази тема. Това, което аз знам от опит, е следното. Нищо ново няма да кажа. От моята майка научих, че е много хубаво да се чете на детето, преди то може да чете. Това са най-уютните, най-милите спомени от моето детство, свързани с това нещо. Просто тя, както обичам да казвам, тя изчете света за мен. До такава степен, че свършиха детските книги. То тогава, нали, изобилието не беше чак толкова голямо, но въпреки това имаше. И започна да ми чете книги за възрастни, още преди аз да мога да чета. Не мога да свържа нито един момент от детството ми с нещо по-мило, по-топло и по-обичано от мен, от тези моменти, в които тя ми четеше. Съвсем естествено, аз реших да подаря същото на децата ми, така че чета им от както са родени, на всички непрекъснато. Вече не, защото вече всички могат да четат достатъчно добре. Аз мисля, че всички им четем. Като майка на 10 годишна дъщеря, около мен със сигурност имам доста приятелки, които също са майки. Всички четат на децата си, обаче идва един миг, в който те порастват, би трябвало сами да четат своите книжки, и се сблъскваме с този проблем, че детето предпочита да прави други неща в свободното си време, а не посяга към книгата така, както ние сме посягали като деца, тъй като ние просто нямаше с какво друго да се забавляваме. А в днешно време имат още повече други забавления. И следващата стъпка след това да им четем, и ние самите да четем, е действително да се появи нещо, което да ги вдъхнови, да ги вкара в един вълшебен свят. Това са за мен важните неща. Естествено, и без тях
много деца ще се превърнат в читатели, естествено, и изпълнявайки всички тези стъпки, не всички деца ще продължат с четенето по този настървен начин. Следващия момент е момента, в който то започва само да чете. Аз не съм виждала дете, което да не е имало интерес към четенето, когато вижда, че то само може да чете. Ама не познавам такова. Наистина. А и кадрите от премиерата на петата книга за ванилия някак си абсолютно контрастират с мрачната статистика, която се появява обикновено веднъж годишно за процента на това колко хора имат книги. Дори в библиотеката си имаше процент на хора, които нямат книга в къщи, което звучи шокиращо, но явно е факт, след като да, и аз не мога да си го представя, а и това, което виждаме, го опровергава напълно. Така че винаги медала има две страни. Това, което само исках да кажа, още да ги маркирам стъпките. Когато детето вече започва да чете само, това смятам, че е следващия момент, в който е много важно ние да не го заливаме с литература, която ние бихме искали то да е чело. Да не бързаме да му предлагаме. Да, това е много важно, много което казваш. Много високостойностните и така нататък книги, които обаче, с които то не може да се свърже. Много е важно да оставим на него избора, на детето, имам предвид, да оставим избора за това какво ще чете. И да не го съдим, че неговият избор е бил това или онова, или беди какво си там, защото и това чувам притеснени родители. Ма то чете само глупости. Чудесно. В тази ранна възраст смятам, че най-важното, което трябва да се направи, е детето да свикне с процеса на четенето. Да види, че така също може да прекарва добре своето време. Да види, че от него не се изисква да е някакъв достолепен еродит, за да може да му е позволено да отвори тази книга, иначе, нали, не, четенето или, е за всички. Книгата е просто един учебник, да, който трябва да се прочете. Да, или книгата е един учебник, нищо да разбирам. Обаче трябва да го правя, но не ми харесва. Не. Просто това е тук да помогнем на детето да установи приятелство с книгите. Оттам нататък вече всичко е в ръцете на книгата, доколко ще е интересна, доколко ще запали. И за съжаление отиваме в пубертета, където всичко това рухва. Където четящите тинейджери остават много малко, но също смятам, че това е нормално и смятам, че трябва да го приемем спокойно и смирено, защото пък съм убедена, че вече излизайки от пубертета, пак ще има завръщане там. Това остава. Което се е случило до пубертета, за мен то остава. Пубертета е нуждата революция. Не трябва да им се сърдим толкова, че искат да я минат и че искат да бъдат революционери, че се обръщат и срещу нас, и срещу всичко. Това е нормално за мен. Ти си майка на 4 деца в различни възрасти и определено имаш експертно мнение по темата с възрастите и техните нужди в тях. Експертно. По емпиричен път достигам до разни изводи. Абсолютно. Но достигаш до тях няма как. И то от първо лице по най-добрия начин. Създаваш и издателство Рибка преди 10 години. То става на 10 години сега. Нали така? Точно през 23-та. Да, минаха 10 години. Изобщо на мен ми се струва страхотен екшен. 4 деца, собствен бизнес, изключително активна писателска дейност. Да. Каква е? Не знам, каква е твоята лична рецепта? Не познавам състоянието скука от дете. Не умеех да ми е скучно. При мен има другия проблем. Аз имам повече идеи, отколкото едно денонощие от 24 часа може да позволи, ми позволи да случа. И в мене вечно се случва избора. Кое да предпочита сега? Защото трябва да зарежа нещо. Обичам динамиката. Аз съм мързалив човек. Лентяйството не е моето. Как да кажа, това е някакси специфика на характера ми или на конституцията ми. Не ме удовлетворява нищо правенето, въпреки че напоследък се опитвам да се науча да нищо правя. И да си почиваш понякога. Много ми е трудно, защото лекарът ми каза, просто трябва да се научиш да си почиваш. Наистина не знам как се прави това. Невротик съм. Екстроверт, невротик, вечно любопитен за всичко. Много трудно е да стоя на едно място. Наистина, много трудно. Правиш го докато пишеш, вероятно няма как. Да стоя на едно място. Да, да. Точно така. Налага ти се, няма как движение. Седнала съм. Значи ще очакваме повече и още книги. По повод годишнината, рождения ден на Рибка, замислите ли нещо покрай така първата кръгла годишнина?
Ах, винаги има нещо. Винаги. Все още нямам какво да ти споделя, но със сигурност ще има. Всяка година празнуваме рождения ден на Рибка, защото за мен той е като... Айде да не го сравнявам с дете, защото за мен пък детето е... Нали, Но винаги има много деца на вашите рождени дни, като детски рожден ден. Да, там не може, нали, не обичам да правя сравнение между дете и каквото и да е. Но най-малкото е нещо живо. Нещо, което... той има характер. Аз го виждам как расте. Аз го виждам как се развива. Аз го виждам как прави стъпки, как получава любов, как дава любов. Така че за мен това не е просто фирма, а камо ли просто бизнес. А винаги ли си била сигурна в успеха на детското издателство? Никога не се замислям за успеха. Нито своя собствен като автор, нито за успеха на каузата, така, в която съм се въвлякла, защото за мен издателство Рибка абсолютно, поне той в момента е до голяма степен кауза, ама в началото беше 100% кауза. Не мисля за успеха никога. Аз знам, че нещо трябва да се направи, защото е редно и защото трябва. И защото конкретно с издателство Рибка, за мен това беше начин да поправя една несправедливост тук в България. Нямаше такива книги. Преди 10-11 години. Нямаше. Съвременни, артистични книги за деца, нямаше. Те бяха точно 5 и никак не вървяха добре. 5 наобщо на всички издателства. Нямаше. Което на мен ми се видя... А защо не е имало? Защото не се търсят родители точно да не купят книги за децата си, или ползват старите от библиотеката? Също зададох този въпрос на издатели. Аз тогава не познавах нито един издател. Но така, реших да си направя среща и да попитам. Там беше така доста засилен, по-скоро търговския момент. Няма кой да ги... Те ще дойдат скъпи тези книги. Факт, истина. Това са много книги с много по-скъпа, много по-висока крайна цена. Те са странни. Имат предвид, че са по-артистични, нали? Тук просто бяхме такива буквалисти, свикнали всичко да е толкова... Това е куче, не, така се рисува куче, така изглежда куче, то прилича на куче. Кучето не може да е синьо, не може да е... странни, скъпи, няма кой да ги купува. И всички ни предричаха провал. Всички, които са се занимавали с книги. По-големите, особено. Изобщо, освен, че се разстроих, това беше една първа такава среща, която ме разстрои, но по никакъв начин не ми промени мнението. По никакъв... Страхотно качество е човек да вярва в собствената си преценка, такава вътрешната си интуиция. Тъпо и упорито в това отношение. Повечето хора се съмняваме постоянно за много неща. А даже понякога, когато наскоро една приятелка ми каза: Боже, колко си смела. Аз не се чувствам така. Аз ако вероятно трябваше да се преценявам като смела, може би нямаше да правя така, както правя. За мен това не е смелост. Как да ти кажа? Не виждам нищо смело в това. Толкова съм си убедена, че така трябва, че някак си не усещам, че нещо рискувам или че нещо си слагам главата в турбата. Изобщо няма такъв момент. И кога дойде момента, в който си каза или казва, че ли си в някакъв момент успяхме? След като успеха не е нещо, което гледаш напред. Може би заради това аз съм вечно приятно изненадана. През цялото време. Дори и сега. Всеки път, когато чета писмо или съобщение от дете или от родител, а те са хиляди, просто наистина. Аз понеже не искам да се разделя с нито едно. Те се трупат едни, просто наистина са вече огромни количества. И въпреки това, всяко ново ме изненадва. Всеки нов малък успех, а и голям успех, защото тук вече не говорим за малък, разумната, рационалната част от мен не е изненадана. Тя си казва, ами да, това е очаквано нормално. Аз така и започнах по отношение на наградата. Но тази емоционалната част от мен винаги е, ох, Боже Господи, колко това наистина е, ох, нали? Така че, факта, че аз не мисля изобщо за последствията и за успех и за неуспех, не мисля. И за какво би могло да се случи, не мисля. То има много различни варианти между успех и неуспех. Да.
още при първата книга, която издадахме, и при втората, аз видях, че тези прогнози няма как да са верни, които ни ги даваха, че хората, или айде, има твърде много хора, които са жадни, гладни, родители. А коя беше първата книга, която издадохте? Това беше книгата Рибка, на която всъщност е кръстено цялото ни издателство, въпреки че в книгата Рибка става въпрос за котрак, който се казва Рибка. А всъщност тя даде... Защото тя беше готова преди да регистрираме издателството. И всъщност тази първа книга, ние тогава нямахме финансовата възможност да я отпечатаме. Тя беше готова. Написана, оформена с илюстрациите на Евгения Николова. Но нямахме възможност да я отпечатаме. И тогава продадохме 500 билета, които хората можеха да осребрат след това за книги. И така финансирахме отпечатане. Това беше на зелено. Като ваучери. Как се казваш, избягам и термина. След това стана много популярно. Има платформи, в които можеш да закупиш, примерно, някакви брандирани материали с цел да подпомогнеш съответния производител. Да, лансирането на нов проект. Както и да е. Борихме се много. Толкова трудно е имало, но аз виждах, че хората харесват това, което правим. И даже ето тогава наистина бях изненадана колко всъщност са много тези хора. Че това в никакъв случай не говорим за един, нали, мой личен балон, в който там си се движа и си ги познавам поименно, нали, хората, които би им харесало подобно нещо. Не, но това е първата преценка, която човек най-лесно може да направи. Къде има недостиг, къде има ниша, която всъщност не е заета. И ако около него хората в крайна сметка търсят и казват, нали, или пък се възхищават на конкретна книга с конкретни илюстрации, вероятно има нужда от тях. Малкото води до голямото в крайна сметка. Точно така. А вече към днешна дата... Към днешна дата 1000 души повече от предвиденото на премиера на книга. Представяш ли си просто за какво невероятно. Говорим? Да. Нали, залата побираше 350, нали, много, много сбутани, но побираш. Следващия път в зала 1 на НДК. Което казаха което и много, е добро пожелание, със сигурност. Голяма част от родителите още тогава на шега на майтап. Но всички видяхме за какво нещо говорим и ако някой е имал съмнение, че това е успешна книга. Въпреки че аз нямам, защото аз гледам и цифрите. Тя оглавява класациите на веригите. Наскоро ми попадна от миналия месец или от този ли беше на колегите от Сиела. И тя е на второ място. Не сред детските. Книгите изобщо. Изцяло. Да. Аз ходя на рождени дни. Като всяка една майка на 10 годишно момиче, често ме канят на рождени дни. Общо взето почти на всеки някой подарява книжка за ванилия. Страхотно. Така че страхотно. Със сигурност е изключително харесвана книга, което е много по-хубава дума от популярна. Да, едното е всъщност да е харесвана е наистина важното. За мен поне, като автор. Това и пътят ванилия да заживее в други формати. Скоро ще я гледаме на театралната сцена на Театър София. В случая ползват театралната сцена на Сълза и смях, тъй като всички знаем, че театъра е в ремонт. Първите представления са се продали за броени часове, доколкото знам. Да. Имаше забавна случка. Имам забавна мъничка случка около билетите. Те се пуснаха в продажба миналия четвъртък. Аз планирах да съобща в моите социални мрежи в петък, че вече има билети и така могат хората да си купят. Някъде късния следобед голямата ми дъщеря ми пише: "Ма ти защо не си пуснала пост?" Аз казвам: "Ми спокойно, де утре ще..." Еми, то няма билети вече. И аз даже заядлил, пишем си така. "Защо мислиш така?" я питам аз. "Къде на къде?" И тя само ми праща скриншот от пост на Театър София, който казва, че билетите за двете дати, за двете премиери са се изчерпали за по-малко от 3 часа. Ти нямаш нужда да пишеш каквото и да било. Не можах да поканя. Не можах да откликна на молбите на мои познати да ги здобия с билети. Аз самата, която планирах да подаря
Нямам. Сериозно. Имам да. Поканите, които са ни предоставени от Театър София, като все пак, нали, да. Замесени в цялото нещо. Но аз планирах като така обикновен гражданин да отида и да си закупя, защото исках да подарявам. Е, това няма как да стане. На следващите представления, сигурно съм, че след този успех няма как поне две представления в месеца да не насрочат в програмата си. О, да, да. Но това за мен е още една сбъдната мечта, защото по отношение така на анимацията, на филмите, много предложения съм имала, но някак си все оставам така предпазлива. Докато за театъра, първо нямах съмнение, второ, когато инициативата идва от театър като Театър София, които, както знаем, правят толкова вълшебни постановки за деца. Много хубави детски представления, да, така е. Нямаше какво друго да ме интересува. Аз просто оставих се, не съм любопитствала. Оставих се на Ириней, който ми каза, ами това ще е режисьора, това. Не съм се бъркала и въобще не съм имала притеснения какво ще се случи. Просто бях щастлива, бях спокойна и съм убедена, че и на всички, които дойдат да гледат представлението, много ще им хареса. А коя актрисата, която ще изиграе ролята? Така, тъй като тя е с много сложни имена, се опасявам, че в стремежа си да запомня първите две, които са по-сложни, пропуснах, сега ми бяга фамилията. Няма проблем. Но е Йоанна Изабела. Желаем много е сладка, много успех, изключителна е. Ще я видим на сцената. Спомена, че си получавала и предложения 100%, няма как, за анимирането на Ванилия. Да. Има ли нещо в тази посока, което скоро ще видим филмче? Децата със сигурност ще са супер щастливи от това. Да, получавала съм, както казах, въздържах се и се въздържам да все още на този етап да приемам предложения. Но това не означава, че това ще е така до безкрай. Просто към този момент не съм приела нито едно, но пък какво се случва по отношение на анимацията. Преди известно време с мен се свърза една дама, която е режисьор-аниматор. През по-голямата част от живота работила в Русия. Сега вече си е в България. И тя и много нейни колеги така са напуснаха Русия. И тя е почитател, тя и дъщеря и са големи почитатели на Ванилия. Тя каза, че трябва да има и че иска да има серии. Освен, че тя преведе сама книгата на руски, ама напълно сама. И понеже майка е редактор, тя мина и редакция, и коректура. Абсолютно на добра воля, как да кажа, от любов. Да, наистина. Тя направи и доста усилия положи, хората, които се занимават с анимация, си дават сметка за какво говорим, да направиш пилот. Тя направи пилот. Тя вярва в успеха. Тя вярва в това, че Ванилия просто е... Тя е жадна да бъде на малкия екран и на големия. Защо не на кинопремиера? Нейният вариант на Ванилия е това, което най-много ми харесва до този момент, което съм видяла, което така съм припознала. Още повече, че с този образ борави човек, който наистина харесва героя толкова много. И го познава добре. И го познава толкова добре. Така че това, което сме си поставили за цел, е да направим мини-серии, кулинарен видеоблог на Ванилия, които ще бъдат едни симпатични малки анимации, малки от порядъка на 3 минути. И да участваме, разбира се, да кандидатстваме за финансиране към НФЦ. Просто страхотно ще инспирирате и децата да започнат да готвят. Ами, надявам се, не, защото идеята за тези серии стои идеята да покажем как всъщност тя наистина е ми най-силното качество готвенето. Да, да, но пък защо да не вдъхнови някой друг да стане добър в това? Да си вярва, стои, нали, да повярва, че разлива продуктите и ще разпилява захар наоколо. Страхотно звучи. Аз много вярвам в това, че има много дълъг път пред Ванилия и още много
проекти, в които тя ще участва и ще я гледаме как сътворява всякакви интересни истории и Филип ще расте вероятно покрай нея. Няма как. Или като Много Пипи, обичам Филип. Или като Пипи ще остане завинаги на 10. Поредицата приключва с петата книга. Така че казахме си каквото можахме да си кажем. Не вярвам обаче това да означава край на нейните приключения. Дали под една или под друга форма, смятам, че тя ще продължава да е част от живота ни, Ванилия. И Филип, който аз толкова много харесвам, ох, той ми е толкова любим герой. Наистина, добре, върти ли ти се в главата друга идея? Да, разбира се, постоянно. Даже просто чакам малко така да разчистя около себе си и нямам търпение да започна да пиша. И читателите ти със сигурност нямат търпение и наистина, може би най-ценното за един автор е, че вдъхновява и то вдъхновява децата. За четенето, нещо, което няма как да го отречем, като е в днешно време и във възпитанието на подрастващите, е толкова важно, за да станат те, да развиват фантазията си, да развиват творческото си мислене, езиковия запас и още купища други изразни наясно, средства. Че е само единствено полезно четенето. Даже не знам има ли смисъл пак да обясняваме защо. Няма как да, няма нужда да го обясняваме. Въпросът е, че трябва да се говори, за да се напомня и на родителите за това, че трябва да четат на децата си и да им помагат. В никакъв случай, нали, да ги насилват да четат романи, които те са чели в детството. Не. Напоследък стана една тема, направи ми впечатление, напоследък се говори доста за изкуствения интелект и за това как изкуственият интелект започва да пише текстове на песни, поезия, един ден може да започне да пише и проза. Ти как мислиш за това нещо като автор на вдъхновяваща литература? Може ли един компютър да замени... От една страна съм много консервативна емоциите по отношение на изкуството изобщо. Защото, пък сега вече ще кажа като издател, винаги когато можем да създаваме, да работим с добри илюстратори, ние сме, при нас са дебютирали страхотни илюстратори, които някои от тях правят една чудесна кариера и по света и у нас. Но винаги когато може, а то винаги е много по-скъпо, много по-времеемко, много по-трудно, но винаги аз съм за да се работи с, а не с дигитална илюстрация, а с, както обичам аз да си я наричам, живото рисуване. Да е рисунък върху канава, върху хартия, върху каквото и да е, нали, върху плаце едно, но да има живи рисунки, които след това, пак казвам, са много по-неприятни, трудни. Дори имахме и такъв казус. Ами те дори не могат да бъдат сканирани. Тогава, когато закупихме една така общо взето полуненужна техника, наш илюстраторка беше рисувала на огромни платна. А как се сканира? Оказва се, че в България имаме проблем с няма този вид скенер. Да, формати. Да. Така че... Много по-неприятно, много по-трудно е, много по-красиво и много по-живо. И аз обожавам точно тези илюстрации. Така че, какво да кажа пък изкуствен интелект да пише? Трудно ми е дори да си го представя как би могло да се случи. Защото всяка една форма на изкуство, тя представлява поне за мен парченца, душичка на автора. Това е един акт на... Разбира се, говоря, когато изкуството е в чистата си форма, нали? Не е просто, че аз ще напиша това, защото това ще се продава добре. Това излизам извън тази тема. Но когато изкуството е изкуство, имаме един акт на събличане, на събличане, на оставане чисто гол на автора. Пред толкова много хора. Затова ми е много мъчно, когато така жълъчно критикуваме. Имаме право да не харесваме. Но смелостта е един човек да излезе гол пред целия свят
с всичките си дефекти, хайде ще използвам, нека да сравним с тялото, с всичките си стрии, целулити и така нататък. И несъвършенства, и някой да каже, е, гледай как ти виси корема. Просто ми се виждат, просто ми се вижда жестоко по най-примитивния и най-тъпия начин. Така е, между другото, социалните мрежи като че ли откриха поле за изява на най-примитивните човешки страсти и емоции, което е времето, в което живеем. Не можем да направим нищо и на това разделение, и на сочането с пръсти, даже слагането на кръст на определени хора или определени събития. Да. Не знам какво да ти кажа за изкуствения интелект. Не знам. Не мога да си го представя. Сега не, ти надявам, каза прекрасни неща. Че по някакъв начин все пак винаги ще остава някакъв оператор, който ще е човек, който няма да пак, не може да изземе изцяло все човешкото. Все пак ще има някакво пречупване на през неговата човешка гледна точка, душевност и емоционален свят. Надявам Видях се. Невероятни фотографии, създадени от изкуствен интелект. Фотографии, които ако човек не знае, няма да може да предположи, че те са направени изцяло на компютър и тези хора реално, те не съществуват. Бяха портрети на племенни хора, на индианци, на туземци, на най-различни, много характерни лица с дълбоки очи, чертите на лицето. Всичко беше до такава степен перфектно, че всъщност го прави неистинско и в крайна сметка другата дума е фалшиво. А трябва да истината във всяка една форма на изкуство, мисля, че е част от пътя за това да достигне до сърцето и до другия човек, който го потребява. Категорично съм и аз. Много успех желая на Ванилия. Малко ми е мъчно, че това ще бъде последната книга, честно казано, но пък ние с моите дъщеря има да наваксваме в четенето. Тя прочете първата книга за сега и е страшно запленена, така че имам още цели 4 да четем, ще гледаме и театър и съм сигурна, че и още много други на много други полета ще я следим. И аз така мисля. Къде прехвърква. И аз така мисля. Благодаря ти много. И аз много благодаря за това гостуване. Катя Антонова срещу мен, писател, създател на издателство Рибка. Беше ми много приятно, че беше мой гост в Зумин. Чао!